Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен е Илия Иванов. Добре дошли в нашето футболно семейство. За тези, които влизат тук за първи път, това е канал, в който говорим изцяло на футболна тематика. Днес продължаваме с нашата обиколка из футболните стадиони в България. Посетих един стадион, на който български отбор побеждава Ювентус. Сами ще видите колко богата история има този стадион и в какво състояние е в момента. Ако това видео събере 500 лайка, ще направя ново посветено на стадион Берое. Също така ще спазя своето обещание да направя епизод за стадион Георги Бенковски в Пазарджик. Предното видео, посветено на стадион Любен Шкодров, събра 150 палци, за което много ви благодаря. Преди да започнем, бих искал да ви приканя да се абонирате за канала в YouTube с камбанка, както и да дадете палец нагоре за това видео. Така много ни помагате и правите канала още по-голям. Мога да ви кажа, че в бъдеще ще има още по-интересни видеа и вече заснех някои от тях. Имената на стадионите обаче ще запазя в тайна. Сега нека да започваме. Обиколката ми с футболните стадиони на България продължава. До сега посетихме стадион Пловдив, стадион Марица, Бунчук в Дупница, Димитър Кане в Хасково, стадиона в Харманли и стадион Любен Шкодров в Пазарджик. Спомнихме си за паметните мачове, които са се провели на тях. И също така видяхме състоянието им в момента. Днес се насочвам към едно много футболно място, което се намира на част от Пловдив. Така стигнах до Стара Загора, където има много големи футболни традиции. Берое разполага с много хубав стадион, но аз се насочих към стадион Локомотив, където Зара Ли понякога посрещат стимовете за приятелски мачове. В миналото обаче тук Берое изживява едни от най-паметните си моменти, сред които и успех с 1-0 над италианския Ювентус. Да, в една луда вечер на 24 октомври 1979 година италианският Гранд е нокаутиран в Стара Загора по великолепен начин. В миналото футболът ни е бил на много високо ниво и големите европейски клубове са имали проблеми срещу нашите тимове. Сега това не е така и това не е тайна за никого. Ювентус е един от тези клубове, който получава звучен шамар при гостуването си в България. През 70-те години Ювентус е имал уникален състав, като половината на национален отбор на Италия носи екипа на бянконерите. Тимът е воден от легендата Джовани Трапатони, а на врата е Дино Дзов. Мачът е част от осми на финалите на КНК, купа на носителите на купи. През 1979 година Ювентус идва с всички звезди в Стара Загора. Само да вметна, че ако в момента големите клубове могат да си позволят да оставят звездите си да почиват, когато се задава матч с роден тим, то този лукс в миналото не е бил много препоръчителен, защото, както вече ви казах, тимовете ни са били много стойностни. И за да видите с какви футболисти идва Юве, ще ви кажа няколко имена. Антонио Кабрини, Клаудио Джентиле, Марко Тардели, Роберто Бетега, Франко Каузио и Антонио Пиетро Вирдис. Ювентус отсяда в хотел Верея, а матчът с Берое се провежда на стадион Локомотив. Този стадион, на който се намирам в момента. Причината е, че стадион Берое е в ремонт и настилката му е в ужасно състояние. Има обаче един голям недостатък. Стадионът няма козирка. Подобно на матча между Марек и Байер Мюнхен, в който домакините е трябвало да направят ремонт на съблекалните на стадион Бунчук в Дупница, и тук започва да кипи работа. Набързо е вдигната коцирка, която да посрещне италианските журналисти и делегацията на Ювентус. В момента виждате коцирката на стадион Локомотив, но не тази, която е била издигната за матч с Ювентус. Онази е била от армирано стъкло, а по-късно е подменена с тази. Факт е обаче, че стадион Локомотив не е разполагал с коцирка и такава е била издигната специално за матча с Юве. Стадион Локомотив е бил с капацитет от 15 000 души. Само че този мач не е обикновен и предизвиква интереса на феновете. Двойно повече любители на футбола се стичат тук. 30 000 души заемат местата си на стадион Локомотив и създават истински ад за гостуващия италиански клуб. А ето ви и спомен на човек, който е присъствал на мача. Беше нещо страшно. Почти на тъж линията имаше хора. Страничният съдия едва ли не се блъскаше в тях. По едно време някой хвърли бутилка по него. Аз гледах мача зад едната врата върху един найлон до милиционерската кола. Никога няма да забравя тази тълпа. На трибуните бе море от хора. После се говореше, че Трапатони е бил замерван от една ръка разстояние с фунчоглед. Толкова близо бе публиката до терена.
Агитката посрещна Ювентус с плакат «Бог прощава, Беро е не». Но нека отново насочим погледите си към мача. Италианците с нищо не показват, че са по-стойностният тим. Берое не отстъпва по никакъв начин на Ювентус. На Дин от Зоов му се налага да спасява 2-3 опасни положения. В 81-та минута Петко Петков прави това, което не е по силите на Марадона и Зико. Преодолява Клаудио Джентиле. Следва нарушение, а главният съдия надува свирката и посочва точката за дуспа. С изпълнението и се наема Георги Стоянов, попрякор Браснаря. Ето какво си спомня той за този момент. Нямах никакви колебания, макар че срещу мен беше самият Дин от Зов. Взех топката и я вкарах. Така в Стара Загора е записана историческа победа за българския футбол. Голът пада на вратата, която се намира от дясно на козирката, заставайки срещу нея. За вас съм намерил и кадри от този матч. Свързах се с канала Alessia from Cetona, който разреши да използвам неговото видео от двубоя на Берое с Ювентус. Сами можете да видите пълните трибуни и атмосферата на стадион Локомотив. На реванша в Италия Ювентус стига до продължения, където опитът си казва думата и старата госпожа печели двубоя с общ резултат 3-1. Преди да стигнем до Ювентус, Берое побеждава полския Арка Гдиня, отново тук. В състава на съперника са няколко национали на Полша, начело с нападателите Коринт и Квятовски. Първият матч е в Гдиня на 19 септември 1979 година, пред 22 000 души. Домакините печелят с 3-2, но това е сериозен шанс за беройци, които са доказали, че няма невъзможни неща. В реванша Загали са безмилостни и печелят с 2-0, като точно са Петко Петков и Георги Стоянов. Но това са само два от паметните мачове на Берое, провели се на стадион Локомотив. Докато тече ремонтът на стадион Берое, от тук победени си заминават Левски Спартак. Този матч е на 29 септември 1979 година. Сините повеждат в 41-та минута с гол на Иван Тишански. През второто полувреме обаче зелените са безмилостни. Два гола бележи Георги Стоянов в средата на полувремето, а Ангел Янев добавя едно попадение за крайното 3-1. На 10 ноември 1979 година Берое приема лидера ЦСКА Септемврийско знаме. Стефан Стефанов, Таню Петров и Стефан Найденов дават цели 3 гола предина за зелените, и то през първата част. След почивката столичани стигат само до 2 гола, чрез Христов и Джевизов, и така губят с 2-3 от Берое. Берое мачка тук с 4-2 и Тракия Пловдив. В края на сезон 1979-80 Берое заема трето място. Това обаче не е всичко. Отново поглеждаме към мачовете на Берое в Европа, като и тук едни от най-големите успехи са на стадион Локомотив. Поглеждаме към сезон 1980-81. Берое участва в турнира за купата на УЕФА. Съперник на тима е Фенербахче. Първият двубой на 17 септември 1980 година в Истанбул. На Исмет и Нюню идват около 55 000 души, които създават уникална атмосфера. Това обаче не смущава Берое и двубоят е спечелен с 1-0 след гол на Валентин Пеев в 38-та минута. Реваншът в Стара Загора е на 1 октомври 1980 година на стадион Локомотив, където идват около 15 000 зрители. Берое повежда с 2-0 след попадение на Петко Петков и Васил Драголов, а Серчук бележи почетното попадение в самия край на срещата. Така зелените отиват към 16-ти на финалите с общ резултат 3-1. Следващият съперник е югославският Раднички Ниш. Първата среща е отново на притъпкания стадион Локомотив. Двата тима излизат на 22 октомври 1980 година, а зелените са сочни за фаворити. Домакините създават няколко чисти положения, но вратарят на гостите Пантелич, който тогава е национална Югославия, спасява блестящо. През втората част гостите стигат до гол. Халилович бележи единственото попадение в двубоя след удар от границата на наказателното поле. Реваншът е на 5 ноември 1980 година на стадион Чаир. Идват около 8000 зрители. И в него Раднички успява да постигне победа, този път с 2-1. Първият гол е дело на Стоилкович в 18-та минута, а вторият на Митошевич в 54-та. Голът за Берое бележи Георги Стоянов в 84-та.
Само да кажа, че през този сезон средната посещаемост на мачовете на Берое в Стара Загора е 10 700 души на мач. Силно се надявам, че днешното видео ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала в YouTube с камбанка. Не забравяйте, че ако това видео събере 500 лайка, ще направя ново посетено на стадион Берое. Не пропускайте да оставите и коментар отдолу. Ще се видим отново следващия път.